Herobrine. Да, бе. Виж Herobrine, при Explores. Ето пак го уби. Виждаш ли? Да, виждам. Това ще ме убива ли те? Мен не ме убива. Ние го видяхме в мината. Какво? Ние го видяхме в мината. Да? Това е много готино, бе. Аз се сплашиха, написах Game от 0, Game от 1. Добре. Аз видях някакво име. О, Боже. Ето пак му уби. Сега ще ме убиеш, нали? Как? На Game от едно съм. Аз бех. На мен ми изписа Kill Herobrine нещо. Herobrine! Май, Къде бе? Къде? тук. Тук ли ти спре? Ето пак умрях. И Сандей, чакай. Ето, нещо се използва. Виж, тук се гръбна. Exploded Big Herobrine. Вали, това ти ли си, бе? Да. Боже, страх ме е. Какво става? Да знам. Страх ме е, хора. Къде си, бе, смешно? Кара, покажи се. Искам да те видя на живо, бе. Аз ще го намеря. Добре. Хора, страх ме е. Амен. Защо не писах тук? Не съм го писал аз. Не съм го Да, писал. бе. Бе, хора, не съм го писал. Не, Не бе. съм писал, бе, ето. Ето е последното, което съм писал. Мога. Той има Herobrine. Как, бе, как така ще ми влиза в Никатос? Не знам. Аз ще пиша. Стига си псува, бе. Бе, не го пиша, бе. Да, бе. Ето последното, което пиша, ако ще влезете в Ника да видите, че аз не го пиша. Не знам какво става. Опасно. Опасно скоро. Herobrine си играеш нас. Ето пак нещо експлодира. Къде експлодира? Пишем Explores Big Herobrine. Мога как? И не знам това нещо, мисля, ме следва, защо пише от мене? Къде съм? Телепортираме? Ой, не. Тук е дан. Ето къде съм? Червлето се изписва. Да запуши се за малко, не искам да кажа нещо лично. Вие слушиха ми отрови. Къде ти се бъде? Много красиво ти служи. Хора, не ви ли страх малко? Мен малко. Мен. Моя на хора. Аз за малко, защото ще напиша. Сега идвам, отивам да изкрача, да изпратя гената. Да изкрача гената и изпратя така. Motherfucker, bitch! Сандра, ти ще побърна. Сандра! Сега! Какво ти влиза в книга? Ей, виж! Сашо! Какъв
Какво? Виж какво писа, аз съм уеб, бебе такова. От твоето име. Омага? Виж какво си писал. Аз съм уеб. Аз ти да изпратя гената. Аз къде съм в момента? На спална ли съм? Да. Не е при нас. Пред теб ли съм? Не, пред мен няма никой. Айде, не пред мен си. Който не е Марвок. Кой? Не Марвок, ето Брайан Х. Това май хайде да добре. Това е човек, бе. Не е човек. Виж, няма го в списъка. Къде го види? Само това Брайан Хъ играе. Дай 0-2-0. Това е човек, бе. Не. Само има това, бе. Няма го в това! Да, няма го. Виж, Влади. Не. Не искам, не. Разпълнем нещо. Спалнем бързо. Аз мога да заглушавам микрофона. Трима са. Трима са, да. Защо? Що ме вади, бе? Не е смешно. Не е смешно. Бързо, банди го. Как, бе? Не може, не знам. Не може. Банда. Банал го. Виж, има още двама. Трима са още! Пише само Бан Хиро Брайн. Ето, виж. Омага! Станаха. Не ги бавя, стават повече. Какво стана? Хиро Брайн е пълно с Хиро Брайн е. Изнервени са, че убихме техния брат с бан! Унбан! Херо! О, Брине! Още! Ето го това! Това, което го унбанвахме! Те са едно са повече. Омага! Шипукна! Карам ми брата! Страшно! Ами, ще удари! Пасни! Кой е истинския? Омага, бро! Някой всички са истински! Не, може да не са всички истински!
не гледа към мене. Ти ги спалва. Ще застана пред някой. Ами не, при това къде съм аз. Той гледа към нас. Пиши му хи, моля те. Не дива връзката, не дива връзката. Не! Той изчезна! Кой? Той Хероглайн къде не уби, изчезна, виж. Къде? Взети меч ли? Не! Вземи меч и изчезна. От другата страна! От другата страна! Гербаджия! Да! Спаси ме! Отива Спри сървъра, ако трябва. Айде да ги убием! Рестартирай сървъра. Няма! Много. Един се спална до мене! Много ли ти знае? Добре да го... 50 000 са! Толкова! Абе, Дани, защо стоиш при мене? Не съм при тебе! Какъв е той? Не съм, ето аз съм е тука, виж! Какъв е той Дани тук при мен? Има Аз някой. съм за теб! Ами, Виж, погледни! какъв е той? Не знам, виж, има някакво зомби! Зомбите се телепорта някъде! Зомбите, не. Добре. Херомбрайн. Всички Херомбрайн. О, мага! Дани, ще оставиш при мене, бе! Не са да пред вас, не разбрахте ли? Ето ме! Защо има три? Аз съм във въздуха! Окей. Мале, какъв е той? Какви си тия? Не знам, той ме копира, той ме обича. Сноумени! Но те обичаме те. Я ги махнете тия! Как? Ми бийте ги! Ще ни се сипят сървъра! Хора, за малко сега искам да звъня на Бил ало. Тони, Пол Геймър. Мале, напиках се от смях! Ало! Ало! Абе, смешно. Да ти кефа, нали? Да. Ще хвана около 20-30 последователя. Знаеш ли какво? Ще телепортва Херомбрайн все едно се движа. Чакай. Ама, тук само да проверя. Уетър. После ще махне всички. А знаеш ли как? Да. Добре, сега да ги добавяме. Мале, гаси епика трол. Абе, сабскрайбвайте ме за още тролове и смешни клипове.
Ало? Ей, сега ето да че някой дойде. Какви сте? Вижте! Да? Този разрай се движи! Къде е? Някъде! Ето го! Пред мен! Поне имаш такъв скин, Сашо. Какъв? На прасе! Къде си отвори устата?